Здравейте, казвам се Кристияна от 10-ти В клас със специалност рекламна графика. Тази година участвах в проект на професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен, по програма Еразъм Плюс на Европейската комисия. Бях одобрена и имах честта да участвам в мобилността за Прага, Португалия. Бях много развълнувана от това предизвикателство и не останах разочарована. Попаднах в изключително добра среда с страхотни преподаватели. Първият работен ден бях много притеснена, но за щастие, моят ментор Джулия ме посрещна с усмивка и през цялото време беше много мила и търпелива с мен. Благодарение на добрата ми теоретична и практическа подготовка от училище, с поставените задачи се справих чудесно. По време на стажа си изработих различни дизайни на флаери, банери и други рекламни материали, които да представят детския работен център, в който работех. По време на мобилността имахме възможността да посетим и разгледаме едни от най-красивите, големи и привлекателни градове в Португалия, а именно Лисабон, Брага и Порто. Аз съм изключително доволна от проекта и от своето представяне в него. Определено никога няма да забравя това невероятно преживяване и с удоволствие бих участвала в друг проект. Здравейте, аз се казвам Ана Мария от 11 Г клас, специалност извършване термални процедури. Кандидатствах по проект на училището по програма Еразъм Плюс. Извълнение очаквах резултатите от селекцията. Бях изключително развълнувана и горда, че успях да се класирам по мобилността за Севиля. Престоят ми в Севиля беше невероятен. Още с пристигането усетих колко живописен и цветен е градът. Хората в Севиля бяха много дружелюбни и винаги усмихнати. Аз и всички ученици от специалност извършени термални процедури бяхме разпределени на работа в обучителен спа център Сопеня. Нашия ментор Ана, доказан професионалист, се раздаваше в работата си. Тя беше невероятно мила и винаги ни покажеше всичко с голямо внимание и прецизност. Научи на много нови техники за релакс и възстановяване, което подобри професионалните умения и компетенции в областта на спа процедурите. Изключително интересни бяха водният масаж, масажът на глава, масажът с камъни и шоколадовата терапия. Севиля остави у мен незабравими спомени и желанието да се върна отново. Това е рядко красив град с богата история. Най-запомнящите се моменти ще останат разходките по площад Испания, посещението на катедралата и, разбира се, петроцветен подводен свят на аквариума. Благодаря на програма Еразъм Плюс, че имах възможността да се докосвам до историята и културата на Испания, както и да придобия професионални умения за бъдещата ми реализация. Здравейте, казвам се Елена и съм от 10-ти Б клас, специалност Организация на туризма и свободното време. И тази година имах възможността да посетя Хърватия по проект на Еразъм Плюс. При пристигането ни бяхме настанени в едно симпатично селце на име Каштел, близо до Сплит. На следващия ден се срещнахме с хората, отговорни за нашия престой, видяхме работните си места и се запознахме с нашите ментори и бъдещи колеги. Бях назначена на позиция рецепционист на 6-часова смяна. На работното си място се научих да отговарям на съобщения, чек-ин, чек-аут, да правя и отменям резервации и други полезни и необходими неща. Попаднах на добри професионалисти, работещи с удоволствие и старание. В Хърватия почти всеки говори английски, което наистина ни даде възможността да упражним и да усъвършенстваме английския си. В почивните дни имахме време да посетим Макърската ривиера и националния парк Крка. Всеки ден след работа имахме свободно време, което можем да използваме за себе си. Можехме да разгледаме Сплит, музеите, крайбрежната му улица, да надникнем в магазините му или просто да поседим в някое кафене. Връщам се към вас, които ви предстои да кандидатствате по проект на Еразъм Плюс. Кандидатствайте, заслужава си и не пропускайте просто тази възможност. С нетърпение очаквам да разбера какво са приготвили хората от Еразъм следващата година и да кандидатствам отново.